Вери Гала, поста всички танцуват. Направо, да. Красота. Абсолютно. Ще танцуваме много, ще се пее много в моята рубрика. Шегувам се, разбира се. Обаче ще говорим за такива хора, които много танцуват, много пеят. И интервюто вече може да кажем спокойно с кого е. С Наско Пенев, БТР. Всички ние толкова го обичаме. И той ще ни разкаже за това как, когато групата момчета останалите са разбрали, че участва в капките, какво са му казали, кой го подкрепя най-много. И дъщеря му давали му уроци по актьорско майсторство. Но това малко по-късно. Сега обаче искам да разкажа за няколко неща, които ми направиха впечатление от социалните мрежи. Този път съм отделила повече внимание на чужестранните звезди. Първото, което искам да покажем, е една фотосесия на Парис Хилтън и нейното семейство, или по-скоро мъжа и сина им. Феникс, които направиха по повод, тази фотосесия е направена по повод Великден. Там, както знаем, той беше миналия уикенд, вече отмина. Много от коментарите под снимките гласят обаче къде е малката принцеса. Смятате малката принцеса, дъщеричката Лондон. Мъжът на Парис отговаря на един от коментарите, като казва, че за сега те предпочитат да запазят спокойствието на семейството, когато не я показват. Нещо много нетрадиционно за Парис Хилтън. Знаем, че я показва всичко в социалните мрежи, но може би се притеснява. Да. Главата голяма, не знам точно. Си какво, просто отвратително. Може би хейта, който малкия понесе, не искат да се случи същото и с Лондон, но пък единственото, което той ни намеква, е, че поразително много прилича на майка си, така че представяш ли си каква ще бъде дъщерята на Парис Хилтън? Аз я очаквам от малка хвана, едва си държи ръчичката и тук едно чихуахуа и нещо розовичко, така си я представям. Не знам, ще поживеем, ще видим. Кристин Дейвис, една друга любима жена, актрисата от Секса и града, се появи с много естествен вид. Тук я виждаме с два чифта очила. Тя е в Кения на почивка. Ето това е снимката, която предизвика повече коментари. Казвам естествен вид, защото тя се пусне изцяло без грим. Казва, че в Кения косата й изглежда най-добре и се чувства най-добре. Ти кажа, аз не съм била в Кения, но пък нямам против да пробвам дали моята коса няма да се чувства по-добре. Но за мен тази снимка и това, което се пише по социалните мрежи в чужбина, е, че е пусната поради факта, че тя в продължението на Секса и града. Знам, че днес е много негативни коментари за това, че е прекалила с ботокса, прекалила с отплъване и с пластики. Тук аз не виждам нищо да е прекалила. Явно именно това беше целта на снимката, да покаже, че всъщност е естествена и много красива. Шер и Мерил Стрип. Легенди се засягаха отново на една сцена. Ето, виждаме ги. Това се случи по време на наградите на iHeart Radio. Да. И на Шер още не и пука да каже, че е прекалила. Изобщо не и пука да се появи с панталон на 40 години. Точно това е най-интересното, защото Мерил връчи награда на Шер. Обаче роклята, с която се появи, е от 2015 година. Тогава Шер обаче каза на сцената, че няма никакво значение, защото нейният панталон е от 40 години. И знае, че много хора си кажат, добре бе, нямаше ли друг панталон, защо не го облече? Но пък той носил късмет и тя искала просто да излезе на тези награди с него. Тъй като каквото да облекат тези две жени, според мен няма никакво значение, никой няма да гледа облеклото им. И сега за финал искам да ти покажа с кого и с какво спи Мадонна. Аз не съм разбрала от никъде, самата тя си го показа. Това ми е интересно. С плюшено октоподче, с няколко куклички плети или такива животинчета, които аз видях, но това, което ми направи най-силно впечатление, са възглавниците. Виж, Гала, на възглавниците е бродирана буквата Б. И аз си задавам един въпрос, на който обаче надали някой ще ми даде отговор. Дали тя си носи калъвки, защото аз имам една приятелка, която не може да спи на чужди калъвки. Винаги, когато пътуваме, си носи калъвки, си слага на възглавниците в хотелите, не и не си калъвки. Това е един вариант. Другия вариант е в хотелите, които Мадонна отсяра, това да е комплимент към нея и да справят възглавници с бродирано нейното име. Което се струва по-логично, на мене мисля, че си ги носи. Не знам. Каквото и да прави, Мадонна си е Мадонна. Моя си спи с октоподчета, с кариди, с кой ще си спи. Нека си спи. Подозирам, че не е само с това спи. Ти имаш ли нещо специално, с което спиш, освен с Стефан? Не. Нямам такива щуроти. Това малко ми струва инфантилно. Вече Дарин гледа оттам странно. Да. Така, добре, сега нека обърнем погледите си към нашият любим Атанас Пенев, който е един от участниците от Две капки вода, но всички ние обичаме от над 30 години и групата БТР. Аз съм била на 6 годинки, когато за първи път съм слушала БТР. Така ли? Да. Я да видим. Наска, добре дошъл в поредицата Извън образ. Кажи ми нещо, което питам абсолютно всеки от моите гости, които застават пред камерата ни. Трудно ли ти беше да се решиш? О, да. Идеята на предаването е да имитираш възможно най-